Много от вас ми писаха съобщения с молба да споделя каква е гледната точка на Башар за менопаузата. Благодаря за идеята и вдъхновението. Това видео ще бъде кратко и ясно. Няма да се спирам подробно на симптомите, интернет е пълен с информация. Тук ще дам гледната точка на Башар. Но първо, нека разгледаме какво е менопауза. За менопауза започва да се говори тогава, когато жената не е менструирала 12 последователни месеца и вече не може да забременее по естествен път. Това обикновено започва на възраст между 45 и 55 години, но може да се развие преди или след този възрастов диапазон. Това несъмнено е голяма промяна в живота на всяка жена. Целият ти хормонален свят се променя, а следователно и тя самата. Често навлизането в менопауза може да доведе до депресия, безсъние, вагинална сухота, напълняване, депресия, тревожност, затруднена концентрация, проблеми с паметта, намалено либидо, главоболие, инфекции на пикочните пътища, намалена мускулна маса, болезнени стави, намалена костна плътност, изтъняване или загуба на коса. Често лекарите наричат менопаузата пубертет наобратно. Защото точно като него, менопаузата е процес, който продължава няколко години и не може да бъде спрян или избегнат. Не съм чула да иска някой да спре пубертета, но съм чувала доста жени, които искат да избегнат менопаузата. Самата дума сякаш буди страх и я свързваме с горещи вълни, напълняване, безсъние, раздразнителност и още куп неприятни странични ефекти. С това видео искам да ти дам една различна гледна точка. Нека не забравяме, че това, в което вярваме за менопаузата, е това, което ще преживеем по време на този преход. Затова изследвай убежденията си по въпроса и потърси примери за жени, които не преживяват негативни ефекти в този етап от живота си. Това ще те вдъхнови и ще ти даде ясно да разбереш, че не всички жени преживяват негативни ефекти. И така, Башар казва, че в естествения си вид менопаузата е промяна в вибрацията от това, което наричаме младост, към зрялост. В тези си периоди жените се превръщат в знахарки, лечителки, помъдряват значително и до тях могат да се допитват за съвети други хора. Затова не гледай на идеята по негативен начин, както до сега, защото всички тези промени в тялото на жената са естествен преход към нейното помъдряване. Хормоналните промени са отражение на промяна в негативните убеждения, които ще подпомогнат този нов етап. Затова не ги етикирай негативно. Лекарите съветват по време на менопауза да се храним по-леко и по-рядко. Да правим упражнения с тежести, за поддържане на мускулна маса, защото с напредване на възрастта и с неправилно хранене, тялото ни започва да има липси на протеин и колаген, което може да се отрази и на костната структура и да доведе до остеопороза. Затова движи се всеки ден, спортувай с тежести, почивай си, намали стреса, имай добър сън, храни се с жива храна, богата на калций и витамин D, танцувай, ходи на дълги походи в планината. И най-важното, наслади се на този етап от живота си. Също така, вече можеш да се отпуснеш и да се насладиш на секса с партньора си, без притеснение от нежелана бременност. И понеже вече няма да ти се налага да купуваш дамски продукти, това е един разход по-малко всеки месец. Да, ти вече никога няма да бъдеш същата. Затова приветствай новата си версия и не забравяй, че твоята стойност като човек и жена няма нищо общо с яйчниците ти. Не забравяй колко още можеш да допринесеш на близките си обществото. Така че, когато следващия път усетиш горещи вълни да заливат тялото ти, спри. Поеми си дълбоко въздух и си кажи: да, аз изпитвам това. Но това е знак, че се променям, че ставам по-зряла и по-мъдра. Това е знак за моята сила. Благодаря ти за вниманието.
До скоро!